И още на тема избори. Стефан Михайлов е кандидата за кмет на Велико Търново от движение Царевград за Велико Търново. Той работи в община Велико Търново от 2004 година като директор на дирекция обществени поръчки и финансов контрол. От 2011 е избран за общински съветник от движение Царевград за Велико Търново. Става заместник-председател на Общинския съвет, члена на бюджетната, икономическата и на комисията за конфликт на интереси. Господин Михайлов, здравейте. Добро утро. Интервюто е платена форма на участие, договорено по правилата на споразумението, сключено между Българската национална телевизия и политическите партии. Да започнем директно с това, защо един данъчен директор, който отговаря за 7 области в страната, се кандидатира за кмет на Велико Търново. Благодаря на Българска национална телевизия, че ми предостави възможността да изразя своето мнение, своите виждания за развитието на общината. Роден съм във Велико Търново, там живея, там работя, както аз, така и моето семейство. Наистина, много хора ме питат и се чудят защо се кандидатирам за кмет, при положение, че имам такава отговорна и престижна работа. Наистина, работата в НАП е престижна и много отговорна. Аз няма да се уморя да повтарям, че НАП е една от най-добрите държавни структури, да не кажа най-добрата. Но преди 4 години аз и един мой колега бяхме избрани като общински съветници от движение Царевград за Велико Търново и тогава поехме ангажимент към гражданите на общината, че ще работим за развитието на общината. Тъй като сме отговорни хора, решихме, че е време да вземем по-сериозни мерки. В смисъл, когато виждате, че финансите на общината вървят надолу, когато виждате, че хората ходят да си регистрират колите в съседни общини, защото там данъците са по-ниски, когато виждате, че туристите намаляват и се превръщат в посетители, че хотелите са все по-празни, това е... Няма да изброявам, това е очевидно. Освен това смятам, че аз си натрупах и достатъчно административен опит и знам, че бих могъл да се справя като кмет на общината. Слогана на кампанията ви е: щом всичко тук ви харесва, не гласувайте за мен. Няма ли опасност наистина така хората от Търново да не гласуват за вас? Слоганът наистина е интересен, но аз винаги съм бил искрен с хората. Искрен съм и сега. Ако наистина в Търново всичко им харесва, ако се чувстват спокойни... Търново е много приятен град. Чист, красив. Така е. Ако има достатъчно работа, ако получават достатъчно добри доходи, ако всичко там е прекрасно, да не гласуват за мен. Право на избор. За всички останали предлагам нещо различно. Номер 17 в бюлетината. Обещавате, че ще вдигнете приходите на общината с 20%. Всъщност, като общински съветник и като директор на дирекция обществени поръчки, сте имали шанс да го направите. Защо се стига до това обещание сега? Многократно. Първо, така не искаме да издигаме лозунги и да обещаваме, но многократно сме правили, според мен, разумни предложения за увеличаване на приходите в общината. Много рядко се използва термини по отношение на приходната част. Всички говорят за разходи. Много лесно се правят разходи, обаче трябва да има приходи. Точно за това ние акцентираме върху приходната част на бюджета. Не може републиканския бюджет с тези дефицити да отпусне на общините някакви средства и ние да не ги насочим там, където трябва да се генерира развитие, да има възвръщаемост на тези приходи. Очевидно е, че трябва да бъдат насочени там. Държавата не може да дава вечно. Тя може да помага, но не може да дава непрекъснато. Затова тези пари трябва да се насочват там, където има възвръщаемост. Каквото и да започнете да правите, дали някакъв ремонт, дали нов обект, веднага възниква логичният въпрос: а пари откъде? Пари могат да бъдат привлечени в общината. Има достатъчно и трябва да се разходват разумно. Точно за това смятам, че ние се различаваме. Нашия финансов екип предлага мерки точно в приходната част на бюджета. А като има достатъчно приходи, ще има и пари за разходи. Четох обаче едни обвинения за вас, че като общински съветник не сте бил много активен по време на последния мандат. Има достатъчно документи, които доказват моето участие. Те са писмени документи и се представят съответно в Общинския съвет. Освен това, работата в НАП, както казах, е много отговорна и така изключително трудно е човек да съчетава двете длъжности. Точно за това сега се кандидатирам и за кмет, за да мога да отдам повече внимание за развитието на общината. Като част от НАП и като директор на дирекция обществени поръчки, няма ли някакъв конфликт на интереси обаче с това?
Директор на дирекция обществени поръчки съм бил много отдавна. По-настоящем съм общински съветник и отдавна... Имате поглед над обществените поръчки. Имам поглед, което е така една добра школа и знам как се развиват обществените поръчки. Даже в миналото съм участвал в изготвянето на Закона за обществените поръчки. Така много добре и внимателно следя новите промени в тази област. Лансирахте една идея, Патриаршеската църква на Хълма Царевец, едно от емблематичните места на старата столица, да се превърне в действащ храм. Откъде се зароди това като идея? Така е. Преди 4 години Движение Царевград за Велико Търново също участва на местните избори. Както казах преди малко, бяхме избрани с още един мой колега като общински съветници. И тогава обещахме на хората, че ще направим всичко възможно, което е по силите ни, разбира се, да превърнем Патриаршеския храм в действащ църковен храм. Църковен храм, чието камбанен звън на времето се е чувал не само в пределите на България. Тук е момента да благодаря и на моя колега за усилията, които положихме, за да стигнем до едно положително решение на Великотърновския общински съвет. Смятам, че с помощта на държавата този църковен храм, който на времето е наричан майка на църквите, и то не само в България, може отново да чуем неговия камбанен звън. Какво не ви харесва в сегашното управление на Търново? Далеч съм от мисълта да критикувам сегашното управление. Освен това не може да бъде даден и еднозначен отговор. Аз също харесвам да има нови улици, тротуари, зелени площи, градинки. Но също така искам хората да имат стабилни доходи, да имат работа, да не се чудат младите хора как да избягат от общината. По-добре да останат. И точно за това трябва да насочим нашите усилия за развитие на региона, за подобряване на бизнес средата, за създаване на работни места. Скоро прочетох някъде, че са усвоени около за 4 години 120 милиона. Не мога да коментирам тази цифра, нека търновци сами да преценят дали тя е вярна или не. Сега пак това е 3 пъти бюджета на общината. Любопитно е нещо, че поканихте публично на дебат настоящия кмет. Какво очаквате да се случи? Единствено него ли каните в този дебат или с всички претенденти за мястото сте готов да обсъдите проблемите на града? Разбира се, готов съм с всички претенденти да обсъдя проблемите на града, но поканата към сегашния кмет се появи при едно от посещенията ми в жителите на квартал Бузлужа. Те пожелаха да чуят две различни мнения, да си говорим, да си покажем управленските програми. Все пак кампанията не е парад на костюми и вратовръзки. Нали? Хората трябва да направят своя демократичен избор. За да го направят, трябва да чуят. Очаквате ли да стигнете до балотаж? Аз не се явявам на лотария. Нека хората да решат притежавам ли достатъчно качества. И винаги казвам, нека да се гледат делата, а не думите на кандидатите. Благодаря ви за това гостуване. Надявам се, че ще се виждаме и занапред. Стефан Михайлов и кандидатите за общински съветници на Движение Царевград за Велико Търново с номер 17 в бюлетината за местни избори.